Катастрофата в Съединените щати е неизбежна. Енергийната, социалната вече е факт. Фалитите заливат банките и икономически звена в цялата страна. Цените на бензина са на път да надхвърлят $4 на галон за пръв път от август месец 2022 година. Gas prices, they are going back up. In fact, the average for a gallon of regular is now the highest it's been in 9 months. Но тогава стратегическия петролен резерв на САЩ разполагаше с 100 милиона барела повече, отколкото сега. За да си дадем сметка за темповете на катастрофата, трябва да подчертаем, че през март 2022 година цените на бензина за пръв път от 2008 година надхвърлиха $4 на галон. Въпреки че през март стратегическия петролен резерв имаше 220 милиона барела повече, отколкото има сега. Това означава, че от март до август стратегическия петролен резерв на САЩ се е сринал с 120 милиона барела. Извода, който изтъкнати американски експерти, работещи за правителството на Съединените щати, правят, е, че сега САЩ са пред най-лошата дилема да източат ли останалия резерв на Съединените щати или да оставят цените да продължават да растат. Санкциите срещу Русия убиват Европа, убиват и Съединените щати. А Русия като че ли върви напред. Ние, разбира се, сме в шайката, която е готова да убие себе си. Нашето правителство ни убива всеки ден. Убива нашите селскостопански производители, убива нашата енергетика, убива нашето здравеопазване. Готови са да съсипят дерогацията, която беше отвоювана с толкова труд за петрола в Лукойл. Петрол, който е несравнимо по-евтин с този, който бихме ползвали от други източници. Готови са да купуваме скъп американски газ, независимо, че виждат, че цените на газа в САЩ вървят нагоре. Готови са да съсипят държавата. И го правят. Какво правим ние? От нас зависи да разкараме тези предатели от властта, от нас зависи тези от тях, които заслужават да отидат в затвора, от нас зависи да спасим себе си и България. Да спасим ядрената си енергетика, да спасим въглишните си централи, да спасим силата на България в енергийната област. Другото е предателство, което с глобката материализира по най-силния и най-вулгарния към българския народ начин.